Чева. Не поглеждай ме, и без тебе аз ще дишам, но не знам за какво съм жив. Остави, остави ме, тая мъка само моя е. Помогни ми да забравя, не поглеждай ме, и без тебе аз ще дишам, но не знам за какво съм Браво, много, много, браво, браво. Имаше ли флуиди между теб
и Илиана по време на вашето изпълнение? Множество. Множество? От... Как се справи според теб тя със задачата? Ти имаш предимство пред останалите звезди, защото си, може да я наблюдаваш вече много, 6 концерта сте имали заедно с Илиана. Точно така. Ами справи се както винаги, прецизна, много чисто пее. Благодаря ти. Тебе натам ли те изпращаме или натам? Да изпратим Борис аплодисменти.